И здравейте, това е втори епизод от Adventure Time България с Minecraft Club. И последния път ме убиха зомбита от първи епизод. И в момента читвам, за което съжалявам. Medical и да. Ясно. Добре. Option. Не забравяйте се какво написал, извинете. Извинявам се на това, който е направил мапа, че не се познах отписвал. Не пише да играя отписвал. Пише да знахте да играя. И аз тук естествено да играя на... Вярно. Ти дърво и трудно. Ама да, колко бързо това беше лесно. Дървото си го запазвам. Помня това. Так. Така. Кирка, за да следваш задачата бонус. Кирка за следващата задача плюс бонус. Така. Да, аз имам кирка за хуйня. Ако си пропуснал пътя към завоя, се върни и вземи кирката, ще ти трябва за да... Ще ти трябва за тази задача. Добре, 2. След като си с кирката събери 3 айрон блокове, направи кофа... Извинете. Направи кофа, събери водата и натисни ръчката, за да се отвори вратата. Добре, това е лесно. Надявам се. И тук може да се събери вода. Айрон. И так. И айрон. Така. И само казвам, не съм го играл. До сега никога не съм го играл. Добре. Това ще бъде. Използвай чаркола за това. Добре. Палка, нали? Тук обработи айрон блокове. Добре. Ръката. Айде бе. Айде бе. Стана, нали? Ох. Да. Сни се долу с помощта на водата, като си събрал. С помощта на водата, която си събрал. Така. Чао. Така. Развивай тук
Какво пише? Тук фърли всичко работи, които... Тук фърли всички работи, които имаш за сега. Добре. В това изпитание трябва да се гмуркате. Има два правилни тунела, един с бутон и един с врата. Трябва да вземете бутона и да отворите вратата. Успех. Добре. Ня. Така. Пити друг тунел. Къде. Така. Пити друг тунел. Там под бе. Да стоят. Пити друг тунел. Пити друг тунел. Този. Най-накрая бутон си взехме. Опитай друг тунел. Опитай друг тунел. Стига с това, опитай друг тунел, бе. Нели. Да, чак последния тунел. Някой ми пише. Не мога сега да видя. Това е предпоследното изпитание. Продължавай. Да. Сигурно, като кажат предпоследното, сигурно това е... Сигурно те са 50-та, това е 8-то. Това значи за тях предпоследно. Така. Ох, успял бе. Съм про, бе, ако знаете вие, бе. Да, голям про, нали? Сега ще умре. Не. Мога и да не умра, аз съм бог. Айде, бе. Умрах, бе. Умрах. Юпи, айде. Така. Фак! Сега ще видим. Последната задача е математика. Трябва да задействате правилната ръчка. Бе, тя съответства на отговора. Ето го въпрос. Внимание. Ако сгрешите отговора, ще има бум. Така. 4, 6. Да, как видяхте, че не е предпоследното. Предпоследното е поздравления, ти успешно миналаха малко подаръци. Супер, грамотно. И това беше всичко за този епизод. Дано да ви е харесал и до скоро.